Радио Парти Денц, отново сме на хоризонта и продължаваме с романа много специално за всички мюсюлмани в Радио Фаворит, които заразиха Владкаста със своето мюсюлманство и курбанство. Хей, мюсюлмани от Радио Фаворит, и с вера да си къпете, пак миришете на корбани, да ви ева корама. И така, продължаваме за диджей легенда, за левият педал на Радио Фаворит, който върна радиото в джамия. Аллах екбер. Какво е това от вас, бе? Да ви еба, умрели ти да ви еба. За вас смърт от Радио Фаворит. Умрете да ви еба. И сега започвам наред за всички от Фаворит. На майка ви в мюсюлманското семе да го туря, на майка ви в устата да го туря. Ей, педерази долни, за какви си мислите вие, бре? На майка ви в устата, на майка ви в газа, да го набия на майка ви в каналните уши. Педерази долни смотани, продължаваме с романа много специално за Раде БГ. Ей, Раде, кучка разгонена миризлива, майка ти е напростяла селенка с мутика и смърди на умрели турци. Ей, Раде, да излезе гноен цирей на майка ти в матката, да не може да се ебе с баща ти, баща ти да стане педерас, да го пъна аз, както и всичките мои колеги от Радио Парти Денц. Ей, Ариф, да събра моята права лопата върху на вашите умрели глави. В Радио Фаворит война, в Радио Парти веселба. Рак да хвани, да не можете да пикате майка ви долна педерашка му хлясала. Ей, Ариф, дето се молиш за Мухамед, дето клекваш да ти го слагам отзад. Първо ще си намажа хвия с чушка и след това ще ти го вкарам в газа и да кажеш благодаря ти, Мухамед. Надари ме с такова надарен хуй, че чак зъбите ми прещят. Ей, Ариф, газът си е бидон пълен с сперма. Ала, Фаворит, ако сте по-умни от Парти Денц, отговорете ми на тази гатанка. Език има, уста няма, месо яде, вино не пие, чистица нова година, мръсна животна. Нека този роман специално да звучи за всички мюсюлмани в Радио Фаворит и най-вече за най-добрата и уникална мастия кучка ли, как да те наречате, бе? Раде, беги ли си, цигане ли си, турчин ли си, не знам къв си, брат, но лапето, ако те е без голямата си пичка, де ти ема колкото главата на дядо ти, плешива, ще ти пръсне малкото газе, де се занимаваш с него. Абе, педерас долен, ти къде отиваш да му направиш на него романи? Човека има 6 опчета на одно с работа с извинение, дед казвам. Може и майка ти, баща ти да чуи този роман, но не знам, не отговарям. Ще ти скъса до парката, да знаеш, лапе, малко легало нещастно. Ще ти пикая на дядо ти в плешивата глава, да знаеш, ей. Хайде, романа продължава специално за диджей играта. Абе, играта, какъв роман направи ти на нас, бе? Да ти еба майката. Ко викаш, само ко плямпаш, ей, мей, кът палячо си направо. Нямам думи просто. Кът го чух направо ми пал на шапката. Просто си уникален педерас. Няма друг кът тебе. Втори няма кът тебе, да знаеш. Чуй как се прави роман, бе. Ради ба майката, ради. Хайде! Продължаваме много специално за диджей играта, за най-добрата мъжка турба в Радио Фаворит. Чуй сега, педерас, този бос, газът ти прави бос. Айде, кучко, върти на пилона, ще ти еба майката, педерашка. За какъв се мислиш, бе, лайно такова? Ей, педерасчо, играта. Чуй сега, на майка ти в устата, ще го набутам с боровазелин, ще и пръсна устата, да знаеш. Ей, педерас, чуй сега, бе, на майка ти в устата, ще го навра яха, на майка ти в газа, ще го навра, извинявам се. Моите се спра. Как са ли га? Ежде. Те хала. Muka les kamu ka zar reklama.
Eva, чути. Айде. Care să gândea. Кака му трябва. Да има остата. А чхава е тервечила. И това беше от нас, от екипа на Радио Парти Денс.